Така. Искате да направим клипче как ядем нещо. Значи, сега ще ядем ягодки и бели черешки. Да, аз искам ягодки. Добре, идвайте. Арде, Вероника! Как да отка? Аз да, аз ще Те. на те. Не на те. На така. Ага. Добре. Още. Много е вкусно, бичка, колко много вкусно. Това са от черешките и аз. Чия изяде. Аз да, бе, изяла семе. Бяла череша. И това не е череша, това е ягода, Вероника. Ами даде на главата. Казах ягоди и бели череши. Добре, де. Ма не искам да ги прибра. Аз пък ще взема една пак голяма ягода, само за мен. То се вкусва. Плюс? Знам. Фик. Ко? Кога ще едем? Какво кога ще редим? Кога ще едем? Чакай малко да им се предина. Ще ви кажа покажа какво ям. Ничето ли? Вижте се. Чакай още едно. Те поне са мънички.